Ето го. Това веднага в магазина за течен хляб. Те не са мръднали, бах ти кучетата. Източен 111. Покажи бутилката, не кри. Така. В екип с буз. Твоята бутилка къде е? Ето е, тя да се види. Вие да не си помислите, че няма да пият. Като реклама, ние знаеш какви реклами правим, бе. Пленник. Бачо, какво става? Той е в плен на алкохола. Да, винаги е плен. Уния и там друга маса има. Бяла вдовица. Това вдовица, басти лебеда. Колко снима това? Снима, има достатъчно. И вижте кой излиза от магазина. Зареди. Човек с мишка. Обърка масата, Прекъсваме за реклами.